Ali Ihsan, не дей да ставаш. Има ли нещо ново? Не. Чакаме. Моля те, стигни се. Толкова е млад. Знам, но ще се оправи. Ще се възстанови, ще видиш. Извинете ме за безпокойството, но знам, че сега не е моментът, но трябва да кажа нещо. Ali Ihsan, аз съм бременна. Какво говориш, Гюлин? Не бях ли пределно ясна? Бременна съм. Но сега най-важното е Ерхан да се оправи. След това обаче, мисля, че трябва да поговорим. Как е възможно? Как така изведнъж се оказа бременна? Вечерта, когато Нил се върна от Лондон, ние... Замълчи, Гюлин. Искам да ти поясня, за да няма излишни въпроси. Аз трябва да тръгвам. Ифет, моля те, Ифет. Ифет, моля те, една секунда. Аз не знам, но мога да поговоря с Гюлин. Въпросът може да се реши. Как ще се реши, Али Ихсан? Тези неща не се решават просто така. Само не ми казвай, че ще поискаш да направи аборт. Не дай да го правиш. Какво става, Ифет? Поздравява ли те, Али Ихсан? Дилек, млъкни. Този път удари на камък. Плановете ти се провалиха. Казах ти да млъкнеш. Откажи се от мечтите си. Сега подвий опашка и бягай. Замълчи за Бога. Ако имаш малко срам, няма да се върнеш. Намери си други жертви, за да им отмъкнеш парите на халница. Стига! Не смей да ме обиждаш повече. Чули ме? Не смей да ме обиждаш. Тръгвам си без да кажа дума. Какво искаш от мен? Какво искаш? Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış. Yok kimsesi, kimsenin, hiç kimsenin. Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış. Bitti, bitti, bitti kelimelerim. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarımda ben unutuyorum.
Татко, сега научих. Къде е Чичо? Как е? Чичо ти е претърпял много тежка катастрофа. Според лекаря можем само да чакаме. Снощи ти звънях. Защо не си вдигна телефона? Бях в студиото, заспала съм рано. Ало? Алло. Нил? Кой се обажда? Джемил. Исках да ти благодаря за снощи. Ти спяше, когато си тръгнах. Не исках да те будя. Откъде взе номера ми? Звъннах от телефона ти на моя. Ако се сърдиш, веднага ще изтрия номера ти. Не се сърдя. В болницата съм сега, не мога да говоря. Чичо ми е катастрофирал. С баща ми съм. Съжалявам. Запиши си моя номер. Ако имаш нужда от нещо, обади ми се. Добре, хубаво, благодаря ти. После ще се чуем. Ще се чуем. Кой се обади? Не е важно. Един приятел. Джемил? Добре дошъл. Добре заварил. Къде беше? Страхувах се, че няма да дойдеш. На вратата ли ще стоим, Бетюл? Замръзвам да влизаме. Сега ще ти приготвя нещо топло. Майка ти няма ли? Не, отиде на пазар. А татко е на работа. Каза ли им? Казах им. Моля те, не си отивай, Джемил. Без теб нищо не мога да направя. Не мога да се смея, не мога да плача, не мога да спя. Нищо не чувствам, когато те няма. Нали няма да ме изоставиш? Няма, Бетюл. Ами, Фет, Нали нямаше да споменаваш повече за Ифет? Погледни ме. Аз обичам теб. С теб се разбираме. Но хората около нас, майка ти, баща ти и Фет, те искат да съсипят брака ни. Отвори очи най-сетне. Майко, как сте? Не спрях да мисля за вас. Много ми липсвахте. Страшно много. Къде беше няколко дни, Джемил? Сега се държиш, сякаш нищо не се е случило. Що за безочие? Майко, защо сте толкова нервна? Бетюл? Ти не говори ли с майка си? Виж, пак се държи лошо с мен. говорих, нали, майко? Чуй ме. Не преминавай границата. Иначе Салих ще те убие. Никой няма да ме наставлява. Аз съм зет в тази къща, госпожа Осман. Не съм куче, което сте купили от пазара. Ще го обясня и на господин Салих. Обясни му. Да видим какво ще ти каже той.
Ще видим. Джамил, моля те. Джамил. Майко, нали ми обеща? Престанете да го тормозите. Заради вас няма да се върне повече. Госпожица Ифет, при бъдещия си съпруг ли бяхте? Джамил, престани да ме излагаш. Спокойно, няма да ти излагам. Всичко свърши, Ифет. Щом не ме обичаш, щом обичаш друг, насила хубост не става. Няма да те притеснявам повече. Дано да бъдеш щастлива със съпруга си. Бог здраве да ви дава. Между другото, братът на мъжа ти е катастрофирал. Съжалявам. Ти откъде знаеш? Научих от някъде. Не те засяга. Добре дошла, мила. Аз поправих, докато те чакам. Къде е Нимет? Горе я учи. Зададе ми 2 въпроса, но не успях да й помогна. Какво стана? Как е братът на господин Али Ихсан? Много е зле, Серпил. Господин Али Ихсан сигурно е съсипан. Ти защо се прибра? Защо не остана при него? Аз щях да оправя тук. Серпил, ние с Али Ихсан ще се разделим. Моля? Защо? Бившата му годеница, госпожица Гюлин, бременна е. Какво? Али Ихсан ще има дете. Ще става баща. И аз щях да имам дете, но го загубих. Не мога да го причиня на Али Ихсан. Нито на госпожица Гюлин. Тя ще става майка. Ифет. Всяко зло за добро. Така де. Може би стана по-добре. Ифет, моля те, не се тормози толкова, мила моя. Моля те. Погледни ме. Хайде. Хайде. Нали сама каза, че не си влюбена? Ако не си влюбена, защо плачеш сега? Не знам. Аз повече няма да видя Али Ихсан. Сърцето ми се къса, Серпил. Ифет. Ах, мила моя. Понякога така ти се ядосвам. Сега ли ти дойде умът в главата, миличка? Сигурна ли си? Разбира се. Може би ще ме накараш да си направя тест за бременност. Няма защо да те лъжа.
Дни наред чаках, за да ти съобщя. Първо исках да говоря с лекар. Вчера бях на преглед. Бременна съм в 9-та седмица. Знам, че сега си много объркан, но бях длъжна да ти кажа. Избра точния момент. А какво? Да бях изчакала да се ожениш за Ифет ли? Не става дума за Ифет. Не искам да говорим за това, докато Ерхан е в кома. Брат ми е по-важен от абсолютно всичко. И детето е важно. Не съм казал, че не е важно. Ще поема отговорност и за него, и за теб. Надявам се, че не се съмняваш в това. Значи смяташ да се измъкнеш с пари? Ще припознаеш детето, ще му плащаш издръжка, ще поемеш разноските му? Такъв баща ли ще бъдеш, Али Ихсан? Не е ли твърде рано да говорим за това? Не е рано. Трябва да осигуря себе си и детето. Помисли си, Али Ихсан. Вземи решение. Аз не съм направила това дете сама. Докато си бременна, може да живееш у нас. Готов съм да посрещна всичките ти нужди. Но не очаквай друго от мен. Емре, Търсихте лекарят, иска да говори с теб и Гилек. има нещо ново? Ще ви каже нещо за състоянието на Ерхан. Добре. Съжалявам за случилото се. Благодаря ви. Знам, в този момент ви е изключително трудно, но Кажете, слушаме ви. господин Ерхан има тежка мозъчна травма. Както знаете, в момента той е в кома. В подобни случаи е трудно да предвидим какво ще се случи. Брат ви може с месеци да остане в кома. Но има надежда. Моля ви, и вие не губете надежда. Следващите 24 часа са критични. Настанихме го в отделна стая. Държим го под наблюдение. Добре, а може ли да го видим? Може, но за съвсем кратко. Благодарим ви. Татко, какво каза лекарят? Каза да не губим надежда. Може да е в кома месеци наред. Гилек, той ще се оправи, не се тревожи. Юмер, махай се от тук. Татко, моля те. Али Ихсан, аз оказвам подкрепа на Дилек. Стой далеч от семейството ми. Али Ихсан, стига, моля те. Стига, Юмер. По-добре тръгвай, всички сме изнервени. Иди в хотела, ще ти се обадя. Добре, скъпе. Здравей, господин Салих. Казвай каквото ще казваш на Халнико. Я по-спокойно. Не съм дошъл да се караме. Ако искаш да отидем някъде на по-спокойно. За половин час ще свършим и ще се върнеш тук. Хубаво, да отидем другаде. Браво на теб.
Пак успя да ме изненадаш. Луда глава. Милият ми брат. Ерхан. Извинявай. Моля те, прости ми. Аз исках само да си добре. Затова ти казвах да не пиеш. Затова на сила те изпратих в клиника. И какво? Нищо не се промени. Какво ще правя без теб? На кого ще се сърди? Ерхан. Моля те, събуди се. Имам нужда от теб. Ето. И Ифет ме изостави. Моля те, не ме изостави и ти. Умолявам те. Имам нужда от теб. Ali Ihsan, хайде излез, скъпи. Ali Ihsan, Излизам на въздух. мислех, че като разбере, че съм бременна, ще умекне, но той се държи още по-лошо. Гюлин, днес е тежък ден. Но ти не се тревожи за Али Ихсан. Поне се отървахме от Ифет. Серпил? Ти излезе първа? Не ме кара да те чакам? Момент, просълзих се. Кога съм те карала да ме чакаш? Шегувам се, скъпа. Престани. Мила моя. Како? Хайде. Да, татко ни чака. Как си, Ифет? Добре съм, Феяс. Какво е на Ифет? Разделили са се. Защо? Не питай, дълга история. Ерхан, така искам да кажа, събуди се. Но не мога да го кажа. Нямам друг избор. Говорих с Али Ихсан. Казах му, че съм бременна. Той ми повярва. А Ифет си тръгна. Ще се разделят. Нямах друг избор, Ерхан. Моля те, не се събуждай сега.
Как е? Харесва ли ти гледката? Защо ме доведе тук? Чуй ме, господин Салих. Ние имахме оговорка, нали? Благодаря ти. Взе колата ми от ремонт, плати ми борчовете. До тук всичко е наред. Говори направо, Джемил. Хубаво. Казах, че ще се оженя за дъщеря ти, но не съм казал, че ще бъда ваш роб. Ти кой си, че заедно с жена си заплашваш майка ми да я изгониш на улицата посред зима? Ние да не би да нямаме чест? Това е нетърпимо. Какво правиш? Спри! Плащам си дължимото. Или ще се държите човешки с мен и майка ми, или ще изоставя Бетюл. Тя не може да живее без мен. Но ти го знаеш, Салих. Дъщеря ти ще рухне. Безвъзвратно. Ще бъде жалко. Дръж се прилично. Предупреждавам те. Иначе ще стане лошо. Виж, аз нямам какво да губя. Ако решиш да оправиш колата, заповядай. Добре дошъл. Благодаря, Фиес. Благодаря. Татко, Нимет. Как си, дъще? добре съм, татко. Ифет. Как си, татко? Добре, благодаря. Къде е Сайме? На работа. После ще дойда вкъщи. Добре, хубаво. А Зетя, защо не дойде? Брат му катастрофира. В болница е. Дано не е нещо сериозно. Много е зле. Значи трябва ние да отидем. Нали вече сме роднини? Ще отидем, татко. Но ти първо си почини. Сега там има много хора. Добре, както кажеш. Да тръгваме.
Синко, Госпожо Фериде, сдобрих се с битюл. Сега ще ме пуснеш ли вътре? синко, извинявай. Изплаших се, че ще останем на улицата. Прости ми, момчето ми. Добре, добре. Всичко ми е ясно. Ела тук. Когато Асуман каза, че ще ме изхвърли от тук, направо онемях. Но вече няма да се страхуваш, нали? Хайде, влизай. Ще настинеш. Влизай. Хайде, майко. Ахмед! Ахмед! Ахмед си дойде! Нуретин. Здравейте, приятели, здравейте. Добре дошъл! Добре заварил, Нуретин. Здравейте, приятели. Здравейте. Добре дошъл. Благодаря. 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 Ахмед! Благодаря. Здравей, приятели. Добре дошъл, Ахмед. Как си? Добре съм. Здравейте. Здравей, майсторе! Благодаря. Ти започна ли работа, Мурат? Не, майсторе. Тогава утре ела в 8 и отвори магазина. Почисти и на работа. Не се смей, Нуретин. Ти приготви чай и таблата. Ще видим кой кого. Добре, дадено! И Фет ще се омъжва. Трябва и Чиз. А за това ще трябва да поработя. Това е квартал Панар. Всички ще ти помогнем с каквото можем. Благодаря, приятели. Добре. Аз ще тръгвам. До вечера да се съберем при кудрета, а? Нуретин, тази вечер ме извинете, искам да се видя с момичетата. Хайде, де! Моля те, Ахмед. До вечера сме заедно. Хубаво. Добре, ще видим. Довиждане. Чуй ме добре, майко. Омръзна ми от заплахите на Асуман и Салих. Дадоха ни пари и ще ни ги скарат през носа. От тук насетне няма да им се кланяме. А какво ще правим? Какво ли? Ще живеем като хората. Няма да позволя да ме мачкат. Хайде, събери си багаж. И не вземай стари неща. Къде отиваме, Джамил? Ще видиш. Ще те настаня в къща като слънце, госпожо Фериде. Къде е тази къща? При сватовете ти. Моля ти се. Не, сине, това е невъзможно. Възможно е. И още как. Техният дом е и твой, спокойно. Къде другаде ще живееш, ако не там? При снаха си. Ама, сине, как така изведнъж? А и какво ще стане с тази къща? Салих да му мисли. Да правят каквото искат, не ме интересува. Ние да мислим за себе си. Ти ще си живееш царски там. И не се притеснявай от нещо. Ако се държат грубо, само ми кажи. Сейме. Батко, Сейме. добре дошъл. Как си? Добре съм. Ела. Слава на Бога. Няма друго място като дома. Да сложи ли чай, татко? Служи да ще. Всички ще пием. Аз ще отворя. Чичо Ахмед, ние ще тръгваме. Защо ви аз? На работа съм, съжалявам. Нощна смяна е за това. Извинете ни. Благодаря ви. Довиждане. Довиждане, Серпил. Благодаря ви. Довиждане. Господин Ахмед. Слава на Всевишния! Аз исках да ви поздравя. Само да ви кажа добре дошъл.
Заповядайте. Благодаря. Майко, как сте? Я вижте. Влизай, майко. Влизай, влизай. Другата къща е в много лошо състояние. Мама има ревматизъм, знаете. Затова ще живее при нас. Настанете я в стаята до кухнята. Няма проблем, нали? Моля ви се. Съдбата е непредвидима. Преди 2 дни ме гонеше, а сега се настанявам в твоя дом. Не се събувай, майко. Влизай, влизай, влизай. Ама сине... Влизай, не се притеснявай. Добре. Не си на чуждо място, майко? Не искам да съм далеч от нея. Мила ми, тъщо. Майко, кой дойде? Мъжът ти доведе майка си. Госпожа Фериде вече ще живее у нас. У нас ли ще живее? Нека да ти сложа възглавница. Облегни се, настани се удобно. Добре дошли. Как си, мила моя? Добре, майко, благодаря. Ела, ела. Майка ми вече няма да живее сама. Нека и тя се почувства човек. Да беше ме предупредил. Щях да приготвя стаята. Ето, видя ли? А ти се притесняваш. Снехът ти е много щастлива. Ела, моето момиче. Ела. Целуни ми ръка. Да си ми жива и здрава. Направи ни по едно кафенце, Бетюл. Хайде. Добре. Как пиете кафето, майко? С много захар, миличка. Видя ли, мамо? Ифет, мила, госпожа Мюневер си тръгна. Аз се връщам на работа. Знаеш ли какво си мислех? Да направим двойна сватба. Днес баща ти се държа много добре с госпожа Мюневер. Хайде, мила. Ифет, какво ти е, миличка? Нищо ми няма, Лелю. Господин Али Ихсане, кажете. Здравей, Сейме. Гюлин вече ще живее у нас. Приготви и стая, ако обичаш. Не ви разбрах. Госпожица Гюлин ще живее у вас? Да, Сейме. Да. Утре ще се нанесе. Моля те, приготви и стая. Добре, господине. Благодаря. Боже, Боже. В живота си не съм виждала подобно нещо. Защо бившата му годеница ще се нанася при него? Наистина съм изумена. Госпожица Гюлин е бременна. Моля? Бременна ли е? Тази сутрин съобщи на Али Ихсан. И аз бях там. Какво ще стане сега?
Няма да се оженим, Лелю. Това ще стане. За Бога, това е невъзможно. Как така? И Фет, не се отчаивай веднага. Не съм казала на татко. Не му казвай ти. Добре, мила. Няма да му казвам. Сейме, какво става? Всичко е наред, нали? Да, батко. Ти си на свобода и за това ние се разчувствахме. Милата ми.